Един от нерешените години наред проблеми, с които жителите на община Самоков и близките населени места се сблъскват, е свързан с сметосъбирането и сметоизвозването в района. Това бе и поводът местната структура на Националния фронт за спасение на България да постави проблема на общинската сесия в Самоков, както и явните нередности, свързани с събирането на отпадъците в района и ефективната дейност на депото. Първият въпрос беше кога е открито новото депо за битови отпадъци. Отговорът или на кмет и на общинския съвет, защото въпросът беше зададен към съвета. С протокол номер 53 на 21 май 2015 година. С същия протокол е взето решение да бъде закрито старото сметище, като се дава карт-бланш или съгласува решение кмета да обяви процедура по закриване на сметището. Работи ли старото сметище? Отговорът е, че не работи, но аз тук ще предоставя на уважаемите господа снимки с дата, на която се вижда един познат камион, тук на всички самоковци. Виждате самоковските отпадъци, къде отиват, пък си представям от Истимани от Костенец да карат. Снимките аз не ги видях добре. Възможно е и затова ви предложихме в края на миналата година да сложим охрана на всички тези места. Със сигурност не сме ги охранили. На три места сме сложили охрана, за да може да се контролира и не всеки, който иска там, да може да изхвърля отпадъци. И така фактите показват следното. Новото регионално депо работи. Все пак за неговото изграждане на площ от стотици декари земеделска земя са похарчени близо 10 милиона лева. Работи обаче и старото депо, което е в непосредствена близост до новото. За да се ограничи нерегламентираното изхвърляне не само на строителни, но и на битови отпадъци, общината е назначила пазач и е поставила бариера. Бариера, която обаче при наша проверка беше широко вдигната, а така нареченият пазач насочваше камионите и каруците къде точно да разтоварят буклука. Защо ме притеснявате? Аз нямам нищо общо с това. Ама вие пазач ли сте? Какво? Моля? Каква функция? Аз съм си тук да си събирам нещо. Си събирате, ние видяхме, че сте на бариерата. Има бариера и кабинка. Защо като има бариера? Вие какъв сте? Пазач ли сте? Никакъв. Как никакъв? Ние видяхме, че вие пропускате коли и им давате разрешение да разтоварват тук буклук. Да, вие. Сметището трябва да е закрито и да не работи. Затваряте, ходете си го затваряте. Кого ме притесняваш мене? Ама вие работите тук и вие пропускате коли. Те ни плащат. Какво искаш? Плащат ви? Плащат ни. Кой ви плаща? Еми, така не знам кой. Как така не знаете кой? Кметството, кой? Кметството ви дава пари, така ли? Еми да. Като искате да го закривате, закривайте си го. Ама то е закрито! Мене какво ме интересува? Става ясно, че въпреки наличието на новото регионално депо за отпадъци, теренът на околовръстното шосе между Самоков и село Драгошиново също се е превърнал в нерегламентирано сметище за битови, строителни и всякакъв друг вид отпадъци. Тъй като нерегламентираните сметища са в непосредствена близост до река Искър, снабдяваща с питейна вода и София, жителите на Драгошиново се опасяват от евентуално замърсяване на водата. Подкрепа срещат от кмета на селото от НФСБ Георги Хаджийски. Това е само едно от новото такива сметища. Има поне още, може би, 7 или 8 такива сметища върху землището на Драгошиново. Опасенията са много сериозни. Преди всичко страха е от избухване на епидемия. Тук се изхвърлят всякакви буклуци, има органични отпадъци, има останки от животински трупове. Конкретно за Драгошиново, през изтеклия месец, месец и половина, беше събрана стихийна подписка, в която се включиха над 300 жители на нашето село, които протестираха точно срещу това, че цялото землище на Драгошиново се е превърнало в площадка за изхвърляне на буклуци, най-вече от хора, които живеят в северната част на град Самоков. Кметът на село Драгошиново Георги Хаджийски подчертава необходимостта от оптимизация на така действащата система за сметосъбиране, сметоизвозване и депониране на битовите отпадъци, за да се избавят и Самоков, и Драгошиново от нерегламентираните сметища.